Здрасти, аз съм Крис и сега ще ви покажа първите стъпки, когато се качиме на скейт. Ето го скейта, ето ми и мене. Избираме си кой е водещия крак, ляв или десен, след което го слагаме. В случая при мене левия крак е водещ, а с другия крак започваме да правим малки стъпки. Крака се изнася напред, ставя се на пръсти и петото се избутва назад. Когато съм готов, мога вече да си кача задния крак. Завъртам предния крак и съм готов да карам. Когато карам, колената се върти. Правя няколко крачки. Ако много сте се засилили, трябва да направите по-големи крачки. Ако сте с по-малка скорост, малко крачки.